Един по един. Важното е, че не съм последен. Какво ще се случи от днес? Надолу е гадно. Надолу е много трудно. Ние пихме само по едно кафе и много голяма грешка направихме. Младен носи раницата на 4 има. Товарим се, Гаро е отзад. Ти си... Аз съм до Ники, нали? Ето тук ще слагам кафе. Ето, Гаро се трупа в раници. Гаро, махни на камерата. Снегът отдавна се стопи, превърна тишината в мъгли. Това, което предстои, натискаме безкрайно ми тежи. На колко дни е тази песен, измислена от леден крал, в една безмислена пиеса. Навярно дълго съм живял. Маршрута през Вихрен до Кончето е около 5 часа отиване. След това може да се върнем през Казаните, ето тук, през тези голи скали. Те изглеждат така страховито, но има пътека между тях. Ще слезем за около 4 часа. Така че се подгответе за едно много стабилно ходене за тези от вас, които искат да стигнат до Кончето. Това е един от изходните пунктове за 1/3 или почти половината от Пирин. Единият маршрут е до така наречените Бъндаришки езера, най-известното от които и най-голямото е Дългото езеро. Зад него Главанишка порта и вече от Главанишка порта може да се стигне към Хижа Синаница, Тевно езеро и така нататък. От Хижа Вихрен до Вихренски преслап и до връх Вихрен. Ето това е нашия маршрут. Къде до къде е 3 часа? Значи от Хижа Вихрен до самия връх Вихрен е 3 часа и половина. След това, когато слезем по северо-западния ръб към Казаните, към големия Казан, ще стигнем до ето тази местност, която се нарича Премката. По нея вече ще тръгнем към връх Кутело. Ще го подминем обаче връх Кутело в ляво и ще стигнем Кончето. Кончето какво представлява? Всъщност Кончето представлява един превал, който от едната страна е много остър, косо надолу отвесене. Най-равната част е близо до стената, където е опънат парапет. И оттам се минава. Защото другата полегата част не е удобна за минаване, камъни са доста хлъзгави. Когато се минава по Кончето, се създава така илюзия за две отвесни стени. Едната всъщност е полегата, по нея може да се върви в някои участъци спокойно, така нагоре-надолу. В някои участъци. В някои участъци е доста стръмно. Че снимаш как се обличаме ли? Ми чакам да видя докъде ще стигнете. Аз почнах вече. Тя ще стигна до края. Най-добре. Ще сложа едно потиче за приличие. Естествено. Ама и така си добре, бе, гайде. Ама нищо не ти скрива. Не работете в детайли. Така вече между другото е много по-добре. Но стана. Ще стане, къде ще бъде? Мъчи, усещам се, чувствата ми към теб похладняват. По-весело, по-весело. Много изкуствено. Добре. Хайде.
Това е кошаниново бясно дръвче. Дафне кошанин. И това е защитено, така? Да, ендемит. Защитен вид. Ендемит ще рече какво? Ендемит ще рече, че се среща само в България. Български ендемит. Само в Пирин или има и на други места? В случая само в Пирин. И основно в този дял, Вихренския. Ти съвсем изостана от групата. Да, ужас. Въобще не ме чакат. Трудно. Никакъв фитнес след това 100 години. Те са като индианска нишка нагоре. Чакайте ме. Трябва да стопиме нашите трътки, катерейки се нагоре. Гайде, вече не мога да ходя. Но не мога и да ви пренасям. Аз съм пълен идиот, съм с катерата. Вижте Гаро как бяга нагоре, вижте го. Бягайте, защото има защо. Догоре има много време. Това ми го разказа ти! Той, ако продължава да ме изостави, няма да си издаде албума. Албума. Албума, снимки. бе! Петровия кръст. Петровия кръст. Супер! Това е страхотно. Може да се снеме, да. Козлю ме вика. Като малък му викаха Козлю, той така си щупи първата китара. А за козела. Ето, през този кръст се виждате. Цяла България ви съзря. И аз с този корем като бременна. А има ли горски чесън? Значи, то е мечи лук. Мечи лук. Или лебурда. Ако излезе някой в планината и си Това е деснорда. Гледай спомени подминали. Защо не ме изчакаш един път в живота си? Тук е много по-готино да се върнем с този начин. Искам да ви кажа. Червено топлина. Сега на къде? Кой ще ви каже? Тук ставам някакви мекички неща. Кумът са много мравки. Високи долини. Дебелец звучи грозно, защо такова красиво нещо има такова грозно име? Орхидеите са примерно салепи. Скална роза е по-хубава. Скална роза много по-добре звучи, отколкото дебелец. Но белите жита. Така стават грешките в шоу-бизнеса. Ето така да тръгнеш на такова нещо. Да, И после това било пиар реклама. Нищо подобно. абсолютно абсурд. Обаче тук има животинчета, много хубаво мирише на изпражнение. Животински. Никой не ми каза нищо грешките. Не, грешки са върховни. са на Black and Blue, специално за планина направени. Това са грешките на Гаро. Гледай спомени пороя на дъжда. Бягам без да спра. Ами, то май не се вижда кой знае какво. Айс. Това се чете. Едно е когато захарния брат. Малко се хвърля като тях. Просто разбирам ли те? Кои камикадзетата ли? Тримата глупаци. Мога да запървим едно трио. Не, Първо казали, са вика, ще си накачуриме дрехите на тия мулета, да им струшиме, вика, жилите. Пътни смели ветрове разкъсват всеки миг платната. Животът ми прекрасен бе преди да стъпя на луната. На колко дни е тази песен, измислена от леден крал, в една безмислена пиеса.
Гаро феновете, които го разпознаха долу по пътеката. Обаче беше много сладко. Вау! О, мерси. Добре дошли на върха. Храната свърши, закъсняхте. Върха! Ние жалваме всичко. На върха е върха. Да сте дошли по-намо. Ето ни. Аз сега ще ям. Благодаря. Ето, аз ям. Горещ и спръхнал кислород. Горещи спръхнал. Аз дишам с мократа си кожа. Гърдите ми бутилки от зеления завод, къде да сложа. И по-нататък ще Направете И аз се съмнявах във вашите възможности. Не, в нейните. Верно ли бе? Няма да дам сладко. Минава тук по една много стръмна и така сравнително опасна пътека. За обикновените туристи е изпитание. Надолу към Казаните. След това, да, след това долу, като слезем по тази пътека, всеки също може да реши дали да тръгне през големия Казан към хижа Вихрен или да продължим към кончето. Така че тук може да решите да се върнете по същата пътека, която е най-безопасна, най-така лека. банална. В най-трудния път, защото сме супер смели. Всички тръгваме надолу. И на премката решаваме кои към кончето, кои към Тук няма. хижа Вихрен. Добре, значи никой няма да се върне по обратната Няма пътека. да ви подбори, ако се върнете. Обратен път няма. Колко е готино! Глачинско! Гледай, какво става? Не искам да гледам бегаро, виж. А тук между другото с парашута голям скрило. Аз съм един нещастен пиар, който усеща какво е истинския живот. Много яко е. Сега ще слезна по средата между другото. За да може гледната точка да бъде много зрелищна и гледищна. В момента... О, Гаро. Газаро. Чакай, бе! Какво правиш ти с тази камера? В момента воайорска Снимаш камерата. Красена в най-смешните за нея ситуации. Ох, сега как ще слеза, не знам. Кое му е лесното? Не, между другото е много готино, вече много лесно. Абе, готино, то Гаро съвсем полудя. Майчица ми, това не е като пещерата. Малко по-сложно. Ох, че ме оплаши с този выходния. И аз се оплаших. Не, Аз не, добре, не ми помагаш, само ми подай ръка. Това е като докосването на Микеланджело. Аз просто съм смел човек, това е истината. Стой да гаренце. Това е големия Казан. Виж ехото Големия Казан. как се усуква и бега някъде по Гърция. Вижда се само горната му част. След това на връщане ще минем през него. Добре, а що По се вика дъното. Казан? Моля? Що му казват Казан? Ами, те ги наричат казани, защото са кръгли. Върнат ракия! Не може да се вижда, че са толкова кръгли. Точкува сега. Първи това, че има мъгла. Точно така. И не Има мога мъгла да и смееме сме тия скапани. чудеси и красоти. И групата е изморена. И групата е изнорена. И се разпада групата и ще се срещнем в някоя механа. Утре 4 часа изкачване, само изкачване до кончето. 4 часа и половина максимум. От хижа Вихрен. А на самото конче ще можем ли да се качим самички? Качвате се леко нагоре и след това само по хоризонтала пътеката ето такава навсякъде. Много се вижда и там вече под кончето, където почва да не се вижда, защото има много камъни такива, е маркирана на всеки 2 метра. Вие просто се качите по средата на кончето, защото пътеката, която излиза тук под кончето, отива по средата. Се качите на кончето и се хванете за парапета, ще вървите покрай парапета да разгледате обстановката, да видите надолу, ако няма мъгла, какво се вижда. И след това се върнете по същата пътека, като... Добре, а защо трябва да мине не цялото конче, а половината конче? Ако минете цялото конче, тогава излизате на пътеката за хижа Яворов. И няма веднъж. Покрай стъпалата и така надолу. Колко часа е до хижа Яворов? От самото конче до хижа Яворов е около 2 часа и половина, 3 часа слизане, така надолу. Добре, за днеска приключваме. Продължаваме утре. Надолу имаме доста слизане.
Ехо. Нали ви казах, че ще стигнем до тук? Айде Вие да не вярвате. виждате ли какви огромни корени има? Айде аз ще направя пак на алпинист тук по камънаци. Корените са на полоса. Стигнахме. Не, виж сега, другия вариант е, като не го обиколиш, живееш на половината. Абе, Не нека бъде колкото на не. половината. То все пак е на 1000 и колко години казах. 300. Нямаме нужда от толкова много. Самотните платна горят, Малко изостанахме от основната група. уморена е реката. В лодка тетрадка спят, далечни спомени и вятър. На колко дни е тази песен, измислена от леден крал. Това се казва цепката. Тия кръсти току-що така. Ето, вече 1300 години ще живе. Искам да ви се обадиш с Трябва да обиколите дървото. за да живеете колкото него. Иначе на половината. Дай. Не искам да гледам долу, защото направо тръгна да хваща. Ма ние стигнахме. Но ние шарени точки е национално. Такова време няма да се улучи скоро на кончето. Така че ние имаме страхотен късмет. Ако бяха и другите от кончета тук, по-лесно ще да бъде да го стигнем дървото. Те сега си почиват горе. Гаро каза, аз му махах така. Да, и Той той. вика, не е така. Така е. Връзката е чудесна. Айде да мисля. На кончето, батко. Това е едно идиотско место, където е обезопасено с въжета и си е бало майката. Защо живееш на последният етаж? Имаме една идея. Ние колко усилия направихме, за да изпомпаме малко адреналин, по-добре си бяхме купили от аптеката. За по 2-3 стотинки да се инжектираме. Се плаши с мен пътуваш ти. Твои очите и не мисли. Не се плаши с мен пътуваш. Страхотно. Просто вече само като си кажат квартал Коньовица, ще ми става. Ще ми се завива свят. Кой може да се къпите, ама навътре? Много е красиво. Много красиво. На Това е дълбочко все пак. камъните. Айде, кой влиза първи? Аз! Някои ще влизат по долно бельо, други по гол. Ей, при теб има повече кал, не е честно. Много яко. Абсолютно е. Голяма тръпка. Аеролипи! Аероплан Олимпи. И сега Гаро, ако знае, че тук седиме и си хапваме, ще умре от яд миля. Ей, здравейте! Откъде идвате? Вайове дупки за слона.
Ама колко е до там? Малко. Така се върви. Отдолу на полянката. Ванката и Гаро. Ванка! Излетях вървят тези. Аз летях, никой не вижда. Еха! Не, тримата са. Айде, посреща не сме ви нагласили. Много бързо се справи. Много сте бързи, бе. На колко дни е тази песен, измислена от леден крал. Една безмислена пиеса, навярно дълго съм играл. 2 часа и половина догоре, до разклона, на който се разделихме с нощи. Оттам още 1 час до началото на кончето, не точно началото, на един стръмен склон, който е имало пак осигурително въже, и то метал. Защо съм с гащи на главата? Раличка, балничко там. Пристъпва. Защото нямам шапка, а имам изгаряния. Коя степен? И на кончето вече е най-страшното. 2 степен изгаряния. От срещната страна е много стръмен склона и много висок. Ще направят демо. Все едно гледаш от върха. Аз сигурно следващия път ще бъда съвсем различно, защото определено след кончето и след вихрен се промених. Оцени живота си. Това и още много неща, ама няма ни стигна времето, ако тръгна да изброявам. Не театрално започнах да събирам всичко, което не беше от тази планина. Всякакъв вид буклук ме дразнеше и си го прибирах. Аз изобщо не бях стъпвала на никаква планина. Надолу много бързо го изкарах. Чувствам се горд. Колкото и нескромно да звучи. Всичко беше много хубаво. Защо живееш на последният етаж? В асансьора искаш ли или у вас? Дей не се плаши, с мен пътуваш ти. В твои очите не мисли. Не се плаши, с мен пътуваш ти. За твои очите не мисли. Защо заседна с мен на 12-тият етаж? Не дей изпада в шок, живея с тебе в този тъжен блок. Не зная имена, твоето ще разбера. Пътувам с теб, пътувам с любовта. Не зная имена, но твоето ще разбера. Пътувам с теб, пътувам с любовта. Защо заседна с мен